That recording. Като си пуснеш видеото, Пусна го. именувай го точно пей. Точно Great Balls of Fire, то някакво друго да е. Чакай, че избърсах. Ама ти знаеш, че този дънжен е по-гаден от предния. Окей, сега ще почне да... Той малко е с Dead Pulse, ама няма значение. Не се плашиш. Вашите топки да има. Колкото искаш, ама не можеш да мина дънжена. Ще ми го дигнеш ли? Ще го дигна с тия огнени топки, как не ти го дигна. Мерси. Гледай. Пинг, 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 пинг. Представя си, ще го гледа някой дет не познава. Ти старци полудеха, братче. О, не, така. Не може с лошо. Ще умра пак. Ужас. Взели ги там ли сините топки? Майки. Много смях. Да. Ооо, тук къде влязох наистина. Аз нали съм на същото място. Да, ма не е добре на кулдауни да влизаш на такива места. Вярвам, че и аз бях на кулдауни някакви. Голям смях. Ай, сега по-сериозно. Почваме сериозно, а то как си сериозен ще тия топки, братче? Те му свършиха животите, а не има още. Аз си дигна направо на 4 ревайва, така и иначе. Дай половин час ще ги убия. Да. Има ли още? Имам как. Съмняваше се. Даже умрях и аз. Готов си. За лъцкането. То вика, значи, че е по-гаден от предишния. Не е ли? Мани, че е с козли, ами с Dead Pulse, защото сме про. Ти го избира. Аз го избирах, да. Това, добре. Добре ти се получи. Добре ми се получи, да. Имаше един старец за един дето. Минал, карал коло, вече целял дупките и нали обяснява. Аз пътя го познавам много добре. Минавам, нали, всеки ден по 10 пъти и събеседника ми каза, за това ли цели всичките пътки? Стигнахме до някаква врата. Имаме анимус да събираме. Добре. Ние сме от анонимните. Какво ново има на този сезон? На този сезон от миналото. Бучера! Весо ти си направо ме скъса. То Бучер, между другото, предлагам да го фейлнаме. Ще избера един дънжен. Да видиш повече. Чакай, че... Гледай, от легня пак ще да умра на влизане. Става аз. Ужас. Извинявай, голям смях падна с тези Great Balls of Fire. Бяхме стримери, щяха да ни уволнят всички. Абсолютно. Стига. Бухнах се лъфа. Какво съвет смете с най-добри на това? На този сезон? Всички,
класове са добре. Но сорката е най-забавна. Особено с си те стопки. Особено на моя билд в момента. Ох, Вижте има. Какъв те сяка тук. Си ли гараме? Да, си го гледам в момента. Не. Виж Great Balls of Fire, какво става? Пион. Па ние сме готови с анимуса. стига бе, толкова пъти умрехме. Да, бе. То сега се казва, че има втора част на Dungeon, сигурно. Се получи... Ей, чудесно. В тази зала усещам напрежение. Да, има и втора част, естествено. До тук добре. Извинявай, да, че ни толкова смешно, но просто. Нищо, аз видя. Само как сетя, какви глупости станаха за някои минути направо. Ей, Ключ. О, ние демони Corruption имаме да... о, и то три. Да. Това е подбран Dungeon сега. Нищо не разбираш. Абсолютно. От турбата седи какво си другото. Всичко най-гадно в едно. Абсолютно. Като се предвид, че нито твоя билд, нито моя става за по-левел. Какви си души от сорка къде излизат? Аз по-много ред че тук декор има. Това са Great Balls of Fire. Даде си новата идея за забавление. Като си нямаш ни работа, си играеш с тях и си правиш. Абсолютно. Си нямаш топки, си ги палиш. И си палиш топките. И си ги фърляш напред. О, Те Исус е хиляда сигурно от малък. Толкова безобидно тръгна. Ила каза да ти покажа един огнен билд. Като си ще го гледат други чак. Не може да се държат с така излагация. Между другото, много добре си изглежда от где е бил с тия топки. нали? Да. Това е професионална работа, бе, братска. Те ще. Като няма бъгнени топки и ми паза. Ми така си. Разтекох се от цялите. Кой е отдолу? То е много здрав, бе, братче. Пак ти мога. Бум. Няма да стане. Чакай да те обграда с внимание. Оп. Забавление. То някъде един корупшен остана, ама къде е? Трябва да е насам. Упс. Готови сме. Къде беше боса, да? Точно ти ще питам аз. Его. Забравих
Забравих смисъл. Забрали си мисълта. А, Корал. Топките да се видят хубаво. Те толкова май да се за много сигнал таргет. Размятай ги малко. Разкоти. Далече се от демиджа на лайтнинга за сингъл таргет, обаче па са 10 пъти по-забавни, бе. Да. Аз имам светлинни топки и огнени топки. Той е Great Balls. Чакай да го така. Айде, изчезва, бе. Enchant, Firebolt и Fireball. Гир, каска, ризница, рукавишников, гаштури. То всичко юници почти в този билд, между другото. А ти да, сега уникален, ти гледам, защото тя като уникален. Защото Огърлицата пръсни и кое друго не ти е уникално? И бронята. така, скил 3. Чакай, че правя запис за един приятел. 2 Fireball. Тук е Greater Fireball. 1-3. Тук по една колко да има. Тук са 3 от амулета. Така. Парагони, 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 парагони. Старт с Destruction. Естествено, че Great Balls of Fire трябва да има Destruction. Тук е пироманиак с Searing Hit. Тук е Enchantment с Flame Feeder. Тук е Burning Instinct. Всичко Burning, да се налиш. И последния е Elemental Summoner с Imbiber. Нещо друго остана ли? Няма друго. И това е билда Great Balls of Fire.